Няма съживление, което да е било в историята на света, което да не е било предшествано от агонизираща и мощна молитва. Няма съживление, което да не е било предшествано от истинска молитва. Молитва, която е тичала, викала е за Бога ден и нощ. Без значение дали е 8 часа вечерта, дали е 10 часа, дали е сутринта в 6 часа. Хора се събират, започват да се молят и да чакат присъствието на Господа да осияе на тях. Няма съживление да не е било предшествано от проповядване, което изобличава хората за грях. Винаги се е надигала мощна верига от молитва. Молитвата е започвала да се разпростира между другите църкви, между другото тяло Христово в дадения град. Проповедниците са започнали да издигат светостта на Бога, да издигат мощната сила на Бога и в светлината на тази мощна сила на Бога хората са усещали собствената си недостатъчност и са тичали към кръста и са викали към Бога. Какво е това? Наместо хората да влезнат вътре в църквата и си кажат: "Вау! Славата на Бога е тука!" Ние чуваме: "Римляни, поради вас се хули Божието име. Поради вас се хули Божието име." Знаете ли защо е така, пастири? Знаете ли защо е така, бъдещи проповедници? Защото започнахме да даваме криле и да правиме светец онзи, който тук що е спрял да танцува, да пие и да пуши. Бог толкова иска да сте святи, Бог толкова иска да бъдете, да живеете в освещение. Господ толкова много иска да имате постоянно общение с Него. Бог толкова много иска вие да ходите в една невероятна святост. Обаче просто не може да ви накара да го направите. Това, че някой християнин е повярвал преди толкова много години и все още воюва с един и същ грях, все още воюва с едно и също нещо, все още воюва с този свят, е сигурен знак, че Божието царство е далече от теб. Бог събира народите от всички страни, Бог вика човек към общение с сина си и го вика от мерзостите на света и от греха и човека самоволно следва. Бог Отец вика грешника към общение с сина си и човека, повикан от Бога, самоволно следва. Искам да повторя тази реплика. Човек, повикан от Бог в общение с сина му Исус Христос, самоволно следва. И един истински пастир ще потвърди, че всеки път, когато реши да направи нещо, което е извън принципите и пределите на Божието Слово, Бог се намесва. Един истински християнин, който е решил да следва Бог и реши да излезне извън пределите на Божието Слово, Бог веднага се намесва. Дисциплинира този живот. В онзи ден мнозина ще ми кажат: "Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонахме, не в Твое ли име извършваме много чудеса?" Тогава ще им заявя: "Аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие." Ако има в теб каквато и да е било частица от Бога, която търси да си възстанови живота с Бога, пасажа, всеки път, който го четеш, трябва да те стряска. Влезте през тясната порта, защото тясна е портата и стеснен е пътя, който води към живот, и малцина са онези, които го намират. Ако някой път слушате този текст и ако някой дойде и каже: "Малцина са онези, които го намират, мнозина са тия, които не го намират, ние сме тук църквата, ходиме на църква, ние сме малцина, уния отвън където не се повярвали, те са мнозина, следователно ние малцината сме избраните, уния мнозината не са избрани." Тук не говорим за хора, които никога не са чували за Бога. Тук не говорим за хора, които никога не са искали да влезат в църква. Тук говорим за група от хора, които казват всеки ден, ходят на църква и казват: "Господи, Господи,